Коста хора, аз сах и ето вижте ма. И в момента съм с ето тук, да ми сбърка името. И вървим там нещо живо, тук е някакъв простак. Първи, виждате какъв як телефон има. Той е па също сега снима видео малко да еба. Чем са нещо... Ние сега стигнахме до нашото така наречен... Джудо, просто забрахме да снимем просто клипче. Как виждате, и аз правя едно клипче. Стигнахме до джудото, ма просто забрахме да направим клип и направо поводяхме. Направо си играем Clash Royale като фут. Играем с Clash Royale, направо поводяхме точно тук. Точно тук. Ми стигна до четвърта арена. Еба спича. И сега една битка я загуба и се връщам на трета мамо да еба. Той има точен брой. Нали? Тук някакви нашите приятели. Тяме на стадиона. Деца пичови. А мен ме мързи да хода, защото ме боли тъшака. Тяме на стадиона. Колко обиколки не знам. Не знам, 2-3. 5. Бас. Пак ли бе? Дали ние ще спрем видеото до тук? Айде бе да стиваме докато сме... На стадиона ли бе? Да! Ма ние закъсняхме. Добре. Това ще бъде от мен за днес. Аз бях и до скоро.